Да видим ти какво да прави. Това е моята къщичка, шеф. Имаме ряпа, шеф, бяла. Имаме свинско, сотирано с масло, сол и черен пипер. Ряпата също е първо сварена с моркова, после през масло, пак овкусена, шеф. И после си направих такова... Мали, как беше това зеленото? Броколи. Добре, ако с една дума трябва да опишеш това творение Да, на шеф. експресионизма, как би го нарекал? Къщичка, шеф. Че ми прилича на къщичка. Това от едно детско имаше, ама не мога да се сета кое беше. Но пъгади, Том и Джери, Едно... Патен Стояки, Барбароните, Падингтън. Не. Имаше такова.